аз съм Джаровиге и днес ще направим едно нещо, къде, уважаеми зрители. Таблета ми няма. Не спри да рисуват. Добре. Отиваме тука. Идваме тука. Отиваме на нашия канал. Че не се писата пипа. Да. После ще видиш, че съм качил клип. И аз кача един клип. Ще пуска, защото те могаш. Имаш клип? Ако си имаш клип, аз Един субскрайбър. разбира как ще се аз съм Джамолик. Така. Спирам да се лега. После всичко за това съм се абонирал. После ще има, може би, един геймплей, хора. Само един геймплей. Довиждане, аз бях Джаровиге. Буба.